Исаия глава 9, ще прочетем от 1 до 7 стих. Доста от вас знаят тези стихове, но нека да ги прочетеме. Казва следното: но на измъчената земя няма да има мрак, както в предишните времена, когато той унижи земята на Заволон и земята на Нефталим. Но в следващите времена ще я направи славна нея, която е по пътя към езерото, оттатък Йордан, Галилея на народите. Народът, който ходеше в тъмнина, видя голяма светлина. Но онези, които седяха в земя на мрачна сянка, им взгря светлина. Умножил си народа, увеличил се радостта му. Радват се пред тебе, както се радват във време на жътва, както се радват, когато делят плячка. Защото ти си струшил, както в деня на Медиам, тежкия им хомот, тоягата на плещите им и бича на огнетителя им. Защото всеки бутуш на обутия воин в шума и облеклата, валяни в кръв, ще бъдат за изгаряне и гориво за огън. Защото не се роди дете, син не се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът му непрестанно ще се увеличават на Давидовия престол и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие и правда от сега и до века. Ревността на Господа на силите ще извърши това. Едни от най-уникалните стихове, говорещи за пророчеството за Рождество Христово, за идването на Спасителя. И тук той ни се казва, че ще е едно дете, което ще бъде син, който ще бъде цар. Нека да обърнем внимание на текста, който говори. Не знам дали обърнахте внимание, но като четеме, общата тема е надежда. Един народ, който е в тъмнина, един народ, който е презрян, един народ, който е унижен, изведнъж грейва светлина. Ние българите много обичаме да си пожелаваме напоследък, като говоря с хора, светло да ти е, да ти бъде светлина. Чували сте такива поздрави? Поне около мен много ги срещам и хора, които са дори невярващи, ги споменават. Ще кажеш, че вътре, дълбоко в нас, Господ е заложил жаждата за светлина. Защото не знам какво е да живееш в мрак. Тая вечер ви призовавам да разхвърляте апартамента си, да изключите лампите и да пробвате от единия край на стаята да стигнете до другия. Ама за да разберем точно какво е, си вържете очите. Да видим какво е пълен мрак. И да видим тогава какъв болка, каква трудност и какъв гняв може да излезе на някой от нас, ако настъпят няколко твърди предмета едно след друго. Християнството е познато в човешката история с думата надежда. Но не надежда от рода на надявам се да вали в неделя, защото е било много сухо, а твърда увереност. Нашата вяра е основана на надежда. Искам да ви прочета Евреи 11 глава 1 стих. А вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме. Убеждения за неща, които не се виждат. Та разбираме, че християнството, надеждата е основана на твърда увереност. В какво е тая твърда увереност? Нека да разгледаме текста. Стих 9 глава 1 стих казва: но на измъчената земя няма да има мрак, както в предишните времена, когато той унижи земята Заволон и земята Нафталин. Но в следващите времена ще я направи славна нея, която е по пътя към езерото от татък Йордан, Галилея на народите. Този текст е много зареден. Няма да имаме достатъчно време да можем да го разопаковаме. Но земите, които казва Заволон и Нафталим, това са земите, които са в Северното царство на Израел. Ако знаете историята, беше първото царство. Израел след Соломон се разделя на две, Северно и Южно царство. Около 700-та година идват асирийците и превземат Северното царство. Отвеждат хора в робство в Вавилон. И след това засаждат сирийци и асирийци, които да живеят там. Които в продължение на 100-150 години
се женят за другите, за евреите, които са останали. Едни от хората, които ние знаем в Новия Завет, са самаряните. Спомняте ли си какво беше отношението на евреите към тия хора? Презрение. Защо? Щото не са опазили завета, не са опазили заповедите, оженили са се с други народи и там, когато се ожениш с друг народ, ти приемаш божествата им. Та буквално имаме идолопоклонство. Та това е народ, който буквално живее в мрак. Народ, който живее в тъмнина. Като времето, в което ние живеем днеска. Не е ли така? Живеем в мрак. Не знаем откъде идва помощта, не знаем откъде идва спасението. Народа, който е около нас, има проблем, обаче текста казва, че това няма да е задълго, защото изгрява огромна светлина. И тая огромна светлина, обърнете внимание къде изгрява. По това време е имало фраза. Ако си духовен, отиваш да живееш в Ерусалим. Ако искаш да си богат, отиваш да живееш на север от Ерусалим. Заволон, Нафталим и така наречените Галилея на народите. Всъщност превода правилния е Галилея на езичниците. Защото там са всички тия народи, които са се умешали. И това е мястото, където Господ избира да покаже светлина на народите. Представете ли си? Не отива при тия, които са верни, които са религиозни, които са в Ерусалим, а отива и там светлината му изгрява в цялата си пълнота. Продължава стих 2, казва, народът, който ходеше в тъмнина. Обърнете внимание как описва тези хора. Народ, който ходи в тъмнина, видя голяма светлина на онези, които седяха в земя на мрачна сянка и им сгря светлина. Ако тук има един учител по български, ще каже, този текст няма никакъв смисъл в него. Едно и също нещо се повтаря два пъти. Народът, който е в тъмнина, видя голяма светлина. На онези, които седяха в земя на мрачна сянка, им изгря светлина. Защо Господ вдъхновява Исаия да пише такова нещо? За да покаже мракът, в който хората са живяли. За да покаже мракът, в който ние сме живяли, които познаваме Господа. За да покаже степента на мрак на тия, които са около нас, които не вярват, на които не сме им разказали за Божията милост и за Божията благодат. Интересно е да знаем, че 90% от служението на Исус, 3 години и половина, е било в тая част, където е бил мрака, където е била тъмнината. Той се ражда в Витлеем, което е малко на юг от Иерусалим, но после отива в Назарет, което е в Галилея. И когато е в Назарет, отива да живее в Капернаум, след това го виждаме в Кана Галилейска, след това го виждаме около езерото, Галилейското езеро или Генисаретското езеро, виждаме го в Магдала и в други места, но по-малко от 10% от служението му е там, където са религиозните, духовните, извисените и тия работи. Защо? Господ иска нещо да ни покаже. Той е Бог, който управя бъркотиите в живота. И той няма проблем, защото е толкова силен, да бръкне в най-голямата тиня на живота. Където има идолопоклонство, където има сребролюбие, където има всички тия грехове, които могат да сринат една държава, да сринат един живот, твоя и моя живот. Той няма проблем да бръкне там и не да се очерни, а текста ни казва голяма светлина. И думата голяма е огромна светлина. Нещо наистина невероятно в място на мрак, в място на презрение, в място на мрачна сянка изгрява една светлина. Въпросът, който трябва да си зададем е коя е тази светлина? В Йоанна 1 глава 9 стих казва истинската светлина, която огрява всеки човек, идваше на света. Той беше в света и светът чрез него стана, но света не го позна. При своите си дойде, на своите му не го приеха, а на онези, които го приеха, презряните, отхвърлените, които живеят в мрак, които живеят в мрачна тъмнина,
които го приеха, даде правото да станат Божии чада. Т.е. тези, които вярват в Неговото име. И обяснява, и това е много важно, това е определението за един християнин, които се родиха не от кръв, нито от плътско пожелание. Това, че си българин, че си православен, че си християнин, това не те спасява. Това не ти дава надежда в живота. Които се родиха не от кръв, нито от плътско, нито от мъжко пожелание, но от Бога. Мили братко и сестро, тая вечер искам да задам един въпрос. Ти за себе си можеш ли да кажеш, че си роден от Бога? В теб има ли рефлекс, инстинктивно желание, когато дойде трудност, притеснение, да посегнеш към Словото, да паднеш на колене? Една от основните промени, които стават в човек, който от мрак, от живот в тъмна сянка, преминава в живот на светлина, е, че когато изпадне в трудност или в радост, първото нещо, към което посяга, е Божието Слово. И извиква към Господа. Преди знаете ли какво сме правили? Телефона. То, вече това не е знака на телефона, това е знака на телефона. Преди сме разчитали на хора. На науката, на медицината, на политиката, на всичко да оправи тая бъркотия. Но изведнъж милия Бог ни е светнал кружката. И в свят, в който сме живяли в мрак, където сме се блъскали, губили, ядосвали, мислили сме си, че това е правия път, изведнъж ни светва и ние за първи път в живота си разбираме кой е човека. Създание по Божий образ и подобие. Нещо ценно, нещо свято. Разбираме и друго. Кой е Бог? Щото в тъмнината много ни казват кой е Бог, ама никой не го е виждал. Изведнъж той идва и представя себе си. Също дава отговор, светлината като свекне дава отговор на има ли изход от бъркотията, в която се намираме? И отговора е да. И какъв е изхода? Повече да учим, повече пари в науката, повече пари в медицината. Какво трябва да правим? Отговор е много прост. Приеми Исус за твой Господ и Спасител. И когато човек има отговор на тия въпроси, той започва да живее живот на блаженство. Защо? Защото той е роден от Бога. Той има една истинска връзка с Бог. Не само да говори за Него, не само да знае за Него, а лично да го познава. И тогава живота става пълноценен и истински. Следващите стихове, които идват, са много интересни, защото те са пророчество, което все още не се е изпълнило. Стихове от 3 до 5, искам да ги прочетем заедно, да видим какво те първа ще стане при второто идване на Христос. Спомнете си, коя е блаженната надежда на християнина? Славното явяване на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ни друга надежда като християни нямаме. Стих 3 казва, умножил си народа. В целия свят има едно постоянно разбиране, че народите намаляват. България намаляваме, кой ли не намалява. Обаче народът, Божият народ, се увеличава. И това е Божие дело. Едно обещание Бог беше дал на Авраам. Един бедуин. И му беше казал, искам да го прочита, погледни сега към небето и изброй звездите. Авраам е на 90. Погледни небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. И му каза, толкова ще бъде твоето потомство. Текста ни казва, че в тая личност, в този син, който ще се роди, ще се изпълни благословението, което Бог дава. Ще се умножи народа. Това е физическо благословение, умножение. Текста продължава, стих 3. Увеличил се радостта му. Радват се при тебе, както се радват във време на жътва, както се радват, когато делят плачка. Тук става въпрос за духовните благословения. Мили братко и сестро,
Когато четеш Словото, ти намираш ли наслада от думите, които четеш? Има ли момент, когато четеш, затваряш и си казваш колко е велик Бог? Защото Неговото присъствие ти изпълва. Радостта ти е пълна. И ти падаш на колене не толкова да искаш, защото знаеш, че вече ти е дадено. И Павел казва, ако той вече ни е дал сина си, как няма да ни подари всяко друго нещо? А какво беше подаръка? Нещо, което не го заслужаваш. Най-голямата лъжа, която има този свят, още от малки деца е, да осъзнаят, че трябва да заслужат подаръка си. И накрая този подарък става заплата. Бог поради голямата си любов, защото толкова възлюби света. Не според нашето представяне, поради голямата си любов, изпрати Исус да умре за всеки един от нас. И когато ти осъзнаеш това, че по никакъв начин не можеш да си спечелиш Божието благоволение. Защото Исаия казва, добрите ни дела пред Него са, като, спомните ли си каква е фразата? Мръсни дрипи. Не само мръсни, ами дрипа. Дрипа е скъсана дреха. Нещо, което за нищо не можеш да го използваш. Отиваме при Бог с празни ръце на вяра и доверие и надежда в Него. И радостта ни се увеличава. Защо? Защото има жътва. Той ти е дал. Има плячка. Той ти е умножил. Той ти дава всичко, от което имаш надежда. Стих 4 дори използва един образ от Стария Завет, от една история, която сега ще опитам дали си я спомняте. Защото ти си струшил, както в деня на Медиам, тежкия им хомот, тоягата на плещите им и бича на огнетителя им. Спомняте ли си за една огромна битка, която стана в Медиам? Сина питка. В Мидиан стана една голяма битка. Ние говорихме за един човек, който се казва Гедеон. Спомняте ли си ситуацията? Колко човека бяха Божиите хора? 300. Колко човека беше врага? 135 000. В това пророчество, което се казва, казва, защото Божи ти си струшил както в деня на Мидиан. Тоест, дори да си унизен, дори да си в малкото, дори да си в тъмнина, в мрак, Господ идва на помощ. И ще ти помогне, както помогна на Медиам. По човешки, по логически, утеха няма, надежда няма. Поглеждаш към света, притесняваш се. Поглеждаш към себе си, отчаиваш се. Поглеждаш към Бог, успокояваш се. Стих 5 казва, защото всеки бутуш на обутия воин в шума и облеклата, валяне в кръв, ще бъдат за изгаряне и гориво за огън. Тоест, Бог казва, всичко това ще бъде за твое добро, за гориво за огън, какво прави? Топли и помага във всякакъв възможен начин. Исус, говорейки на своите си ученици, в тези два стиха, които прочетахме, 4 и 5, в Евангелието на Йоанна 16 глава казва нещо подобно. Искам да ви го прочита. Истина, истина ви казвам, че вие ще заплачете и ще заридаете, а светът ще се радва. Вие ще скърбите, но скръбта ви ще се обърне в радост. Той им говори за момента, когато ще бъде взет от тях, ще бъде убит. Хората, неговите ученици ще се натъжат, света около тях ще ликува, но той казва, няма да се притеснявате. Аз ще възкръсна, ще дойде победа. И чуйте какво казва. Жена, когато ражда, е в скръб. Защото е дошъл часа й. Нали? Скръб, болка. Между другото, учените казват, че най-близкото, до което една жена стига до смъртта, е в нейното раждане. Най-близкия момент. Защото е дошъл часа ти, а когато роди детето, не помни вече мъките си поради радостта, че се е родил човек на света. Така и вие сега имате скръб, но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се зарадва и радостта ви никой няма да отнеме. Това беше за апостолите.
за тебе и за мене важи същото. Един ден блаженството на нашия живот ще се изрази в славното явяване на нашия Господ и Спасител. Ако ние се случи да починем преди това време, знаете ли кое ще е първото нещо, което ще видим, отваряйки си очите? Неговото лице. И радостта ни ще бъде пълна. Затова Исус така казва, така и вие сега имате скръп. Да, говорим за Бог, четем Словото, ама работите не стават по-добри. Понякога се разболяваме, държавата се смотва, света е птен се смотва, притеснение имаме, трудности имаме и такива неща. Но Исус казва, но аз пак ще ви видя и когато ви видя, сърцето ще ви се зарадва. Мили братко и сестро, четейки Словото, молейки се, ние имаме този привкус на надежда, който Спасителя дава. И въпросът, който трябва да се зададем е, въз основа на всичко това, което беше изброено, че в народ, който е презрян, който е в тъмнина, който е в тъмнина на мрачна сянка, изведнъж огрява една светлина и носи физически благословения, носи духовни благословения. Въпросът, който трябва да се зададем е, коя е тая светлина? Кой има тази власт да донесе толкова силна светлина, че на унизен, на презрян, находиш в мрак и в мрачна сянка човек изведнъж да му светне така, че да му дойде радост, да му дойде надежда, да му дойде и благодат. Политическа система ли е? Развитие на науката ли е? Развитие на медицината ли е? Нещо в образованието ли е? Къде е това нещо? Откъде ще дойде това спасение? В Библията казва, по времето на написване на това пророчество, хората са вярвали, че Господ винаги се намесва изведнъж. Както си на бойното поле и примерно губиш, и изведнъж бляска една светкавица, идва един ангел и смотва абсолютно всички. И всички хора са вярвали, че Бог е така ще дойде и ще оправи цялата работа. Обаче Бог в Словото си, чрез пророк Исаия казва, о не, няма да е така. Защото ни се роди дете. Син ни се даде. Въпрос, който трябва да се зададем е, защо Бог започна по-човешки от нулата? Не можеше ли Исус да дойде 30 годишен вече? В сила, в красота и да прави тия неща, които Той прави. Причината е, че Бог толкова ни обича, че иска да разберем степента на Неговата любов, като Той става един от нас. Тайната на Божията тайна е Бог дойде в плът. И причината, коя книгата Евреи ни казва много яко, защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости. А имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Та една от причините Исус, Божия син, да дойде и да започне като дете, като син и тогава като цар е да може да състрадава в нашите слабости. Всяко нещо, през което ти и аз сме били изкушавани, Исус Христос е бил изкушаван от него, но не е попадал в грях. Не се е поддавал на това изкушение. И когато аз и ти страдаме, Той идва чрез Святия си Дух и казва, устой. Аз устоях, аз съм с тебе и ти давам сила. И вижте как продължава Евреи. Значи казва, защото имаме първосвещеник, който не е, който не знае какво е да си гладен, какво е да си изкусен, какво е да си в трудност, какво е да ти е неприятно. Имаме един, който във всичко трудно на тебе и на мене е минал. И защо? Затова, след като знаем, че той е минал през всички тези неща, нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата. Мили братко и сестро, в заключение, следващия път ще разгледаме кой е той уникален син, уникално дете и уникален цар. Искам да ви окуража. Всеки път, като отворим Божието Слово, четейки, и след това се молим, се изпълняват думите на Словото от Евреи 4 глава. Ти пристъпваш
с дразновение към престола на благодата. Ти, мили братко и сестро, си в Божието присъствие. Затова, четейки, молейки се, е толкова невероятна привилегия, която християнина има. И нека си признаем, това е нещо, което най-не го изпълняваме. Не четем, не се молим, нямаме радост. Молитвата понякога е такава, че само ако ме пита пастира, молил ли съм, да кажа, молил съм се. Ама иначе дали съм се молил, затворих очи, казах нещо и това е. Пристъпваш ли с бодрост, с дразновение към престола на благодата? Ти отиваш и искаш повече и повече от него. Не те интересува какво дава. Интересува те кой е той. Защото словото казва, че той ти го дава даром. Толкова е велик. Толкова е уникален. И продължава текста. Пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. Единственият, който може да помогне на тебе и на мене, в моментите, когато сме в мрак, в тъмнина, и на нашите познати, които не вярват, които са в мрак и в тъмнина, е Господ Исус Христос. Защото ни се роди дете, син ни се даде. Бог в плът. Затова ние с дразновение пристъпваме към престола на благодата. Следващия път, като се събереме, ще видим колко велик е Той. Защото всяко едно от следващите думи, които се използва, са титли, които са дадени на Него. В Библията знаем, една титла, едно име се дава, когато то отговаря на характера на човека. И това е много важно да осъзнаем. Господ да ни благослови. И нека в тия рождествени празници да си препрочитаме Исаия 9 глава, тия стихове, за които ще говорим следващия път. Нека да пребъдваме в Господа. Нека без притеснение да отваряме Словото, да оставаме във време с Господа. Нека да се молим, нека да израстваме, защото поглеждаме света страх, поглеждаме себе си отчаяние, поглеждаме към Господа утеха, надежда и сила.